Добро утро на всички! Стига си викал! Добро утро на всички! Добре дошли на Петец с Арко. Днес смятам да изненадам майка ми с нов телефон. Виждали сте ме да изненадвам баба ми, дядо ми, баща ми, Йоана. Но в крайна сметка никога не съм изненадвал майка ми. Освен преди 2 години, когато ѝ купих един лаптоп за Коледа, защото ѝ беше нужен. Беше по повод, а сега без повод искам да изненадвам. Затова нека да й вземем новия телефон. Преди да продължа с видеото, искам набързо... Преди да продължим с видеото обаче, искам да ви споделя малко повече за тези видеа, които правя. Когато изненадвам някой мой близък. Било то Йоана, баща ми, майка ми и така нататък. Тези видеа не са с цел да се изфукам за това, че имам възможност, нали, да купя неща на моите близки, които всъщност те наистина заслужават и имат нужда от тях. Даже съм далеч от този начин на държание. Мисля, че тези от вас, които ме гледат вече от няколко години, не познавате до някаква степен. Аз никога не съм си мечтал да имам тази възможност да купувам такива неща на мои близки. И това е защото аз просто никога не съм вярвал, че ще стигна такова ниво, където да имам тази възможност. Цял живот семейството ми е нямало възможност да имаме най-новите неща, най-скъпите неща, хубавите неща. И ще видите сигурно в другата част от видеото, когато покажа всъщност телефоните, които майка ми е имала. Защото миличката никога не си е купувала чисто нов телефон. Абсолютно никога. Тя винаги го е пренебрегвала това нещо, да си вземе чисто ново нещо. Винаги взима старо на някой от брата и сестра и нещо старо, което е счупено, не работи вече толкова добре. Само тя да си спести някой лев. И като казвам това да си спести някой лев, нямам предвид, че тя иска просто да си спести някой лев. Защото е скрънза или нещо такова. Не, напротив, тя винаги мислеше за напред. Дали следващия месец ще имаме възможност това, примерно да имам нови дрехи за училище, да може да си купя тетрадките за училище и така нататък. Никога не е било с цел да просто да спести някой лев. Обработвах това видео, сетих за една случка. Буквално, сега момчетата ще ме разберат повече, но като всяко едно подрастващо момче, аз обожавах колички. И моите родители се знаеха. Коледа или рожден ден, аз винаги искам едно нещо и то е количка. Няма да забравя, един ден отидохме с майка ми да заредим кола е било. В бензиностанциите, както знаете, има такива колички, нали? Маестро, не знам как беше марката на количките, нали? Но няма да забравя. Да е било 2004-та, 2005-та, когато Lamborghini Gallardo излезе и просто го видях като количка, едно черно, много красиво и викам, нали, много я искам тая количка. Майка ми дойде при мен, без нищо да съм им казвал, нали, не й казах, че искам, но си го мислех, нали, че искам количката, играчката. И миличката дойде при мен след като плати сметката и просто видях едни сълзи на очите и си помислих, нали, нещо е станало, нали, не знам, нещо е станало. И тя ми каза, милата, ако можех, ще да ти взема целия щанд, но в момента нямам възможност. Оставих количката и нищо не ѝ казах, но точно в този момент осъзнах, че нали, не сме най-заможните и може да си позволяваме каквото си пожелаем. Но всъщност това мен не ме така огорчи, защото аз знам, че моите родители всичко биха направили за мен. Но това ме накара да осъзная, че не всичко, което искам, трябва да го имам. И съм много радостен от този урок. Да. Смятам да изземем най-новия iPhone. Няма да казвам откъде, защото вече ще звучи все едно сме наистина в някаква колаборация, но всъщност наистина не сме. От обичайните заподозрени ще го вземем, дано да имат налични. Не знам какъв цвят ще изземам, може би бял. Какъв цвят да изземам?
Златен много ще се накефи на Златен. Майка ти точно за Златен е направена. Мисля, че Златен няма... Тя е родена за Златен телефон. Аз няма да изимам Pro Max, защото тя няма да снима видеа като нас. Затова ще изяма чистото 13. Не знам обаче дали има Златен. Ако имаш, ще изяма. Ако не е бял, какво ще кажеш? Да. Като една дама. Като един представител на женското племе. Да. Окей. Не знам дали може да видите от тяна. Защото вижте ми любовките. Типично български. Ама ти си си купил нови, чисто нови не ги носиш, българино. Именно. До последно, докато не стана джапанки, няма и нима. А той има чисто нови такива и пак е със старите, и така. Не знам, нашия менталитет е много странен, по принцип. Ние винаги обръщаме внимание на материалното това. Даже не знам дали забравя как 90% от хората имат много хубава кола, а живеят в... Мизерия. Да. Повярването ми не сме така, окей? Okay? Просто, нали, тези обувки много си ги харесвам. Ами той докато търси телефона, аз да се похваля, че ми подари за рождения ден такава камера и сега си правим готини снимки. Само да си изфукам, защото е най-готиният подарък, ако се чудите какво да подарите, купете тия малките красивите камерки. Те, не тези, ми е ни по-хубаво. Стаглец. А Златен има ли? Не. Ти пита вече. Да. Ама бе на шифър е са? Шифейче. Ето е не 128 май, не? Розов, само наличен розов. Не, има всичките си успе имам. Не го розови. Оф, много е хубав. Искам розов. Во? Да, аз искам розов. Е, взехме ти бял, бе. Ма толкова от големите няма розово. Да, не злато. А да и купим калъвче. А, това вече няма го купя, защото майка ми е... Майко, тая камера кога не е чистена. Добре, дойде деня, в който ще пътувам за Бургас. Не съм ми казал кога точно ще пристигна. Абе, хора, чувате ли го този звук? Исус скачва. Не, не, не този. Не този. А този? Оу! Точно така. Това беше звука на един от танковете, които се замина. World of Tanks е безплатна игра, която може да изтелите на PlayStation 2, Xbox-ът или компютърът и може да играете напълно безплатно с вашите приятели. Играта е мега яката, има много яки графики, има огромни мапове, на които можете да играете с вашите 500 танка. За тези от вас, които искат да изтелят играта напълно безплатно, може да го направите чрез линка долу в описанието и World of Tanks ви дава всички тези неща напълно безплатно, когато използвате именно линка долу в описанието. И не знам дали видяхте, но печелите и 250 000 кредита. Та, ако искате да играете с танкове, да играете онлайн и да имате изключително голяма прогрес система, защото имате над 500 танка, които може да отключите. Ако искате готина игра с хубави графики, хубава прогрес система и най-важното онлайн мултиплеер, можете да си изтеглите именно тази игра напълно безплатно от долу линка в описанието. Благодаря на World of Tanks, че спонсорираха това видео и сега обратно към остатъка от видеото. Това смятам направо да извъна на вратата, но държа телефона, защото си го забравя. Търси го допреди малко, така че това не го... И нека тръгваме. Телефонен повървя към апартамента. Казах и, че съм пристигнал, а то наистина съм пристигнал. И да, те си няма на идея, че ще изимам телефон. Хавлията от Майорка. Да. А знае, между другото, знаете ли, че аз ходих... Кажих им здрасти на хората. Отдавна не са те вижда. Здравейте. А тебе не съм поснимал с тази камера новата? Не знам. Май не. Ти я купи заминали? Да. Между другото, за тая хавлия буквално бягах 20 минути. Бягах 20 минути по наклон. Защо ли? Защо ли? Защото те върнах, нали? Да. Кочека, мама, купи ми хавлия за плажа. Да. Еми, да. Искам нещо да пия, мама. Зарка, имам вода, имам кола, имам фанта. Искам нещо студено. Да, кола, фанта, спрайт.
не спред, кола, фанта и вода. Ай, сок имам. Меко, ти мочулата носиш ли ги? Да. Да? Да. Погледни хубаво. Вода веде. Какво е това, мамо? Ех, Светозари. Носи ги очилата. Защото моя се развали, нали? Да. Я покажи на хората, като звъниш, как ме чуваш. Днес покажи телефона. Я направи защо малко... сега се подиграваш с моя телефон? Защото ми писна да не мога да те чувам. Искам да направиш едно бързо ревю на хората. Дай ти ми телефон, дай го. Ето го. Покажи го. Покажи го, бе! Дай да го видя. Ето го. Какъв е модела? Шестица S плюс. Какво? Не е ли такъв? Тоест това е на 6 или 7 години телефон, който даже ти не си го купи, а ти пак взе... Не, не ми трябва телефон. Не ти трябва телефон. Не. Така. Говори. Чакай се. Говори. Не. Говори. Ало. Ало. Нали се оговорите ме? Ало. Именно! Ние работи микрофона! Вече ми работи. Е, ти дори не знаеш какво съм ти купил. Аз даже не знам как да го отворя. Да знаеш какъв модел е? Ако познай... 13. За какво ме е 13? Там го заслужаваш. Абе не ми трябва зърка, той е по-голям от мен. Айде разпакувай го, бе. Не, между другото е същия размер. Искам само ало, да, довиждане. Даже SMS, знаеш всичко на лаптопа си. Ало, да, довиждане. Да, не мога повече. Ще виждаме. Еми, да. Е, не, те са го измислили, това го дърпаш. О, Боже. Жива да не бях. Ага. Нимавай, ще го изтървеш. Бяло, нямаш ли златен? Златен нямаш? Майко. Супер е, да, ама аз не съм за нови телефони. Та ми писна ти да си стар телефон и един път искам ти да се поглезиш, защото просто... Върни го. Върни го. Не толкова пари не. Зърка, знаеш? Не, обичам те, бе. Айде, ти дори не си видяла как... Виж, той е по-малко твое. О, да, добре. Виж. Супер. Аз ти казах, съм го пресметнал. Трябва да си купя такова, не. Защо ми купуваш такива скъпи подаръци, знаеш? Не го заслужаваш, бе, мама. Да, само ме разстройваш така. Не се ли радваш? Ми радвам се, ама не искам да ставаш парти с такива неща. Стига, бе. Дай ми една гушка и сме готови. Стига. Обичам да. О, ясно. Купих на баща ми, помниш? На кой ли не съм купил? Как да те ти не мой да ме чуваш? На слушалки. Да, ти на слушалки, къде са? Те са на Samsung, чисто нови. Ти изневеряваш на Apple? Ето, чисто нови са. Сега ще ги дам на баба ти. Как се включва? Както и други. Така ли беше? Да. Той няма батерия. Как да няма? Те ги пращат заредени малко. Айде, уууу! Какво мислиш? Да разбирам. Че не беше златен? Златен. Аз цялото искам да е златен. И мало... нямаше златен. Няма, аз тук ще го сложа. Че не може. Защо е по-малък от този, да. Но е по-голям екрана. Виж колко тук имаш черно, а тук нямаш нищо. На китайски го. И ти нали го разбираш? Нали си учителка, бе? Аз да не уча китайски. Сега този телефон ще го приемеш ли? Да, ще го приема. Имам нужда. Добре. Крещяща. Добре. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото, абонирайте се и изтеглете World of Tanks, напълно безплатно е и до следващия петък.